Поздрав за Юри Денев и братя Деневи. Поздрав за Юри Денев и братя Деневи. Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги яде отвътре. Братя Деневи са на мнението, че за завистливите няма място тука! Юри Денев казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чоплят моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Юри Денев казва: подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Music Fan Jesus Production. Фамилия Деневи са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Юри Денев казва: завиждате на всичко, дори на малкото. Завиждате на всичко. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Юри Денев казва: 5 като моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде. Братя Деневи казват: дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Деневи как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф.